нещата, до факт. Бране, узби гайтен. Не, не, узби ще му струю, хен фака, ма. Не, разумиеш, он ме ебе, ме. Ебе, ме. Ма ние, е, реко ми е 50, не, реко ми е 50. Сад съм опиздал. Фрэнк, до фака, ма е. До фака, ма е. Med de har press, ja? Så kommer du ikke til at gå igen, okay?